За поредна година община Елхово получи одобрение на проект за финансиране в рамките на националната кампания за чиста околна среда, обявена от Министерството на околната среда и водите и Предприятието за управление на дейностите по опазване на околната среда на тема "Обичам природата и аз участвам". От постъпилите 845 проекта на общини и кметства са одобрени 103, сред които е и проекта на община Елхово "Облагородяване и благоустрояване на централната градска част, град Елхово". Дейностите по проекта включват почистване на централната градска част и на зелените площи, както и монтиране на нови пейки. Първите пейки по проекта бяха поставени през миналата седмица пред сградата на Български пощи ЕАД в град Елхово. Днес бяха монтирани новите пейки около храм Свети Димитър. За придобиване на още по-добър облик на града ще бъдат зацветени кашпи и цветни лихи, в които ще се засадят подходящи за сезона видове цветя. За благоустрояването на района на централната градска част ще бъдат подменени кошчетата за смет. С реализацията на проекта община Елхово цели чрез подобряване на централната градска част да стане по-уютно и приветливо място града ни за почивка на жителите и гостите на град Елхово.